5 мита и 5 истини за предприемачеството. Здравейте, драги предприемачи, скъпи бизнес-ориентирани хора и креативни личности. Тъй като повечето хора, които работят на договор, виждат нас предприемачите като малко странни животни и виждат ни през някаква малко по-различна призма, реших да направя това видео, за да можете дори вие да го споделите с ваши приятели и те да разберат малко повече за тези 5 мита и 5 истини за предприемачите. Първото нещо, което искам да отбележа, е мита, че предприемачите работят когато си искат. Ами, понякога е така, понякога не е така. Сега ще обясня. Предприемачът, тъй като той е изцяло отговорен за бизнеса, той е изцяло отговорен включително за приходите си, за това дали работата ще се свърши или няма да се свърши, има много случаи, в които предприемачите работят събота и неделя, работят по празници, дори на Коледа може да се може да работят, което не означава до 5 след обяд, в много случаи може да трябва да работят до 2-3 вечерта. И това е много странно. Добре, тогава какъв е плюса? Плюса е, че ако ти работиш на една нормална работа, много е вероятно да има определени месеци, определени сезони, в които няма работа, но въпреки това ти трябва да стоиш там в офиса, трябва да ти плащат заплата, въпреки че фирмата не печели пари, и ти трябва да стоиш там, въпреки че не работиш. При предприемача не е така. Предприемача може да използва този момент, този слаб период в годината, или за да създава някакви нови иновации в бизнеса, или пък за да си почине. И тази почивка няма защо да бъде една седмица, може да бъдат 3 седмици. Защо пък не? Но въпросът е, че предприемачът трябва да се адаптира към пазара и към това от какво има нужда. И ако има нужда да работи от 3 сутринта, той трябва да работи от 3 сутринта. И ако няма работа, той може да си почине. Просто защото сезонът е такъв, въпреки че в принцип трябва да търси работа, за да има винаги работа. Но има тази гъвкавост. Тази гъвкавост, която му позволява в определени периоди от време да се почине наистина, а в други периоди от време да работи наистина. Докато човека, работещ на договор, при него е доста по-различно. Той винаги работи на едно средно ниво. Значи никога не натиска гъста до край, нито пък си почива наистина. Защото в крайна сметка имаме някакъв си един месец за цялата година почивка, но като дойде лятото, почивката, която имаме, примерно ни останало 15 дни. Ще отиваме една седмица на море, една седмица ще гледаме телевизия и айде пак на работа. Така че малко е спорно. Мит номер 2. Предприемачите печелят много пари. Сега, трябва малко да изясним нещата. Предприемачите могат да печелят малко или могат да печелят много. Много предприемачи, особено когато започват, те определено не печелят дори колкото една нормална заплата. Само че разликата е там, че те работят за нещо, което разбират, че в бъдеще ще им носи много повече пари и са готови да инвестират. Докато хората, които са свикнали да работят на договор, не са готови да направят подобна инвестиция. Това е причината, поради която ти започваш на някаква заплата. Да речем, хайде да използваме кръгли цифри, както винаги го правя, за да бъде ясно. Започваш на заплата 1000 лева и след 5 години ти можеш да си на заплата 1500 лева и след 10 години на 1800 лева. Но никога няма да стигнеш, смисъл няма как за 2 години да стигнеш 10 000 лева заплата, разбираш ли? Няма как да стане това, докато предприемача може да започне на заплата 100 лева на месец, защото просто толкова е скарал, или пък 0, защото много често, когато започваш, ти започваш, но парите не започват. Ти започваш да работиш върху нещо, но парите не започват. Съответно, ти трябва да чакаш месеци, трябва да работиш върху себе си, трябва да работиш върху бизнеса, трябва да работиш с потенциални клиенти, с инвеститори, с каквото и да е, за да се задвижат нещата и едва тогава да започнат парите, но дори когато започнат да идват парите, това не означава, че те са за теб, защото ти трябва да ги реинвестираш в това, в което вярваш. Съответно, никога ли предприемачите няма да печелят много пари? Разбира се, че печелят пари, но идва един момент, в който вече има свободни пари, които предприемача може да вземе за себе си, може да им се наслади, но определено в началото, което началото могат да бъдат месеци, могат да бъдат и години, той няма тази свобода да си вземе всички пари, които печели и да си ги използва. Особено ако е истински предприемач с доста силово вещество, последното нещо, което ще направи е в момента, в който спечели пари, да ги вземе и да отиде на почивка или да си купи нещо скъпо, което да е пасив. Всичко, което правилният предприемач би направил, е да инвестира в активи. Неща, които улесняват, ускоряват работата му или я правят по-качествена. Мит номер 3. Предприемачите са хора с гръб. Или иначе казано, има някой за тях, който им пуска парички, за да правят каквото си искат. Това въобще не е така. Всъщност, измислям си, но може би около 90% от истинските предприемачи са хора, които нямат и путната стотинка. Всичко, което те имат, е идея за бизнес и вяра в това, че могат реално да го реализират. И третото и най-важно нещо, готови са да работят по въпроса. Но това не включва пари. В по-голямата част от случаите предприемачите не са хора,
на които някой им пуска пари. Най-малкото в началото, защото никой не може да им се довери, че те реално ще използват правилно тези пари, че имат някаква представа как да менажират пари. Съответно, всичко, с което стартира предприемача, в по-голямата част от случаите е идея, вяра и хъс. Съответно, тези, които започват с гръб, чието мама и тата имат пари, не че го правят по грешен начин, просто са много малка част и всъщност е много по-голяма вероятността да сгрешат, просто защото не са обиграни. Дали си човек с гръб или не, това няма значение. Това, което има най-голямо значение, какъв човек си. Съответно, много хора използват като оправдание факта, че те нямат инвестиция, нямат капитал, с който да стартират. И си казват, аз имам една гениална идея, но няма как да реализирам, защото няма пари. Ако идеята ти е гениална, парите ще дойдат. Ако казваш, че проблема са парите, означава, че просто търсиш някакво оправдание да не направиш нищо и да продължиш да се ходиш на работа и след 5 часа да си гледаш телевизия, което е напълно окей, но просто не казвай, че проблема са парите, защото не са. Нито в мой случай, нито в случая на 99% от моите познати, които са предприемачи. Така че това пред мен не минава. Номер 4. Тук си говорим за сигурност. Много хора си мислят, че предприемачите нямат сигурност или особено финансова сигурност, защото точно според това, което казах преди малко, означава, че ти започваш без никаква гаранция, че спечелиш някакви пари, обаче пък трябва да инвестираш време и усилия, за да работиш, което никой няма да ти го плати. Ти инвестираш. Това не е заплата, не получаваш заплата за това. Съответно, какво се получава? Има ли финансова сигурност или няма финансова сигурност при предприемачите? Определено в началото няма и всичко зависи от, както вече казах, колко ти е добра идеята, колко вярваш в нея и колко си надъхан да работиш. Съответно, в началото няма как да имаш тази финансова сигурност. Освен ако някой, в много малко от случаите, както казахме, не ти дава пари за да правиш това, което си си намислил. Обаче, в бъдеще един предприемач може да има много по-голяма сигурност. Как? Примерно ако той развие една компания, идея, мобилна апликация или каквото и да е, нещо, което създава много пари, няма хора, намира съдружници, всички работят заедно и на него всеки месец не само, че му влизат доста големи и стабилни приходи, а в същото време стойността на компанията с времето се покачва, което означава, че неговата стойност като човек се покачва, икономическата стойност на човека се покачва и парите му растат, въпреки че той получава повече пари, неговите, как да кажа, собствености растат. Ако имаш една апликация, представи, че си измислил Instagram. Добре, в крайна сметка Instagram започва да прави пари, ти си взимаш заплатите, обаче Instagram расте като проект, като апликация. В крайна сметка, ти ако решиш да го продадеш, както и се случи с Instagram, които го подароха на Facebook за не знам колко милиарда долара, човека не че не е живял преди това, той си е правил парите, обаче изведнъж, когато го е продал, е направил големите пари. Мит номер 5. Предприемачът е бизнесмен. Това е малко спорно. Работа е там, че бизнесменът е човек, който има някакъв бизнес и го движи. Докато предприемачът създава бизнеси. Това е в природата му. Има серийни предприемачи, така наречените серийни предприемачи, това, което правите, да създават бизнеси, да ги развиват и да ги продават. След това имат следващата идея, започвате, създавате, развивате и я продават. Съответно, предприемача е хубаво да бъде бизнесмен и бизнесмена е хубаво да бъде предприемач, но са две различни неща. Ако ти си бизнесмен, можеш да имаш един бизнес, да речем един квартален магазин и той продължава на 20 години да работи, но той да продължава да бъде квартален магазин. Ако си бизнесмен с предприемаческа нагласа от този квартален магазин, ти можеш да го направиш много по-готин, да печелиш много повече клиенти, да отвориш втори, трети, четвърти, пети, правиш верига, става Kaufland. Разбираш ли? Съответно, това е един бизнесмен с предприемаческа перспектива. Какво е един предприемач с перспективата на бизнесмен? Това е човек, който създава идеи, развива ги, но знае как да работи с капитал, знае как да инвестира и знае как да менажира хора и пари. Съответно, бизнесмен и предприемач са две различни неща, но е хубаво да се събират в едно. Не знам доколко добре го обясних, надявам се, че съм го обяснил добре. Ако не, задайте въпроси или каквото имате или предложение в коментарите и силно ви препоръчвам да споделите това видео с ваши приятели, които може би бъркат всички тези понятия и може би вярват в тези странни митове. По този начин могат дори вас да ви разберат малко по-добре и да не се чувствате толкова awkward, когато излезете на побира и не можете да говорите за това, което не става интересно. Аз съм Илиан Маринов от FlashGate. До следващото видео. Чао!